Израж влияе и знаете ли защо съм усмихнат? Защото днес е първият епизод на Майнкрафт сезон 3! Много се радвам и искам да напишете в коментарите как да се казва Майнкрафт и пишете името. Дали ще започва с Майнкрафт или зад Майнкрафт. Майнкрафт нещо или нещо Майнкрафт. Искам да напишете и да изберете. Остава на вас името на нашия поредица на Майнкрафт сезон 3. Много се вълнувам. Очаквайте игри на Майнкрафт, PvP срещи с мои приятели, предизвикателства. Ще пишете долу коментарите и нямам търпение, нека да започнем с играта. Гледайте, той се съмнява. Това е първият ни ден. Аз малко се развих тъй да не е тъпо. Така. И искам сега да ви спомена да посетите канала на моя братовчет. Той има само 3 абоната. Искам всеки мой 29 абоната. Моите са 30, но един от тях ми е братовчет. Искам всички от вас, които сте ми абонати, да отидете в неговия канал, да му тръшкате лайк бутона и да пребиете абонатите му. Затова искам всички мои 29 да станат 30 и 2 абоната. Да, аз имах 32 абоната, но те са егоисти, затова дори двама от тях са ми приятели, но не ме интересува. Така, видео беше. Тъй, нека да започнем, защото съмнявали, че ни прибият сега. Нека да вземем, това искам да спотрим една къща, ама ние нямаме завона и защото трябва да имаме овца, ама тук няма овца. Тук няма овца, бе. Аре, бе, ще горе по-силно да се чувам. Ама чай, аз трябва да намаля играта, да мога да се чувам. Сега е по-добре, нали? Да, точно така. Искам да погледнете първия му епизод. Първият епизод, нали, като се намете надолу, първият му епизод е много забавен. Опа, виждате, това е малко зомби, искам да ми даде такова броня за владимеча. Те дори са май две. Не, дори са. Така, да причина нещо. Не знам какво. Така. Аре! Островно ли си, Какво? Опа, Айрон. Това е най-готиното, това е най-якото нещо, което му се е случвало, де. Само 2 ли? Благодаря ти, нощ. Само 2 Айрон. Какво ще го правя? Вълна ли ще стрижа? Да, може би. Вадим сабята. Искам тук малко да се побия с монстъри. Да имам въдица поне, но аз спайдъра не виждам. Чай, ти ще гръмни, по-уби го, така. Ще го по-добре, защото снимам на компютър. По-малко от месец, очаквайте страхотни поредички. Затова имам отсъствие, защото трябва да отмислям нещата. Ой, гръм. Какво стана? Ей, какво стана? Така. Трябва да отмислям варианти, какъв микрофон, да намеря от някакви пари да си ги позволя. Фейскал също ще си осигуря, но ще е далечното бъдеще. Опа, скелет. След не бях виждал от година. Защото не съм играл Minecraft Survival на колко време сега. Дори не знам от колко време. Айде се отпробвам да вземем ендър перличка.
Така почваме да строим. Укрепление от Ендермен. Ей така. Така и още два слоя. Тук сме готови. Ендермена. Виж го зомби. Идва. Айде бе, ела. Ой. Ендер перо или стринг? Предпочитам стринга, но... Ехо! Ела. Виж, гледам в очите, ей! Ей! Ще погледам в очите, ей! Внимавай! Тъпчо, ей! Яш! Виж колко е бърз! Бягай! Ой, умрях! Ретард! Айде! Тъй! Първо умиране! Гледайте, първият епизод умряхме и той Ендермен сега ще ми прави на пукче велик, но аз сега ще го пребия, защото не заслужава да живее. Никой не заслужава да живее, освен аз. И животните, които ги отглеждам. Има лък. Да, ей, ти блоко ли ще къдеш? Ела тук. Къде? Не, красто Ендермен, ще го причупя. Ще види той. Мен ще ме убива два пъти в епизод. Поне да не е епизод. Гледай го, този спадали тук. Виж го, сега го защитава бандата му. Ей, ти банда ли ще имаш? Не. Сега ще дойде от някъде. Ей го. Гледай го. Не знам какво ще правя. Той Ендермен цял епизод ще ме би. Направо... Те се сбиха, ай, имам шанс да убия Ендермена. Не забравяйте да посетите канала да подкрепят ми. Ей ти, дебел! Таклите! Умри! Искаш да видиш майка си отново. Какво става? Виж го, колко е мазен! Гледай го това! Сега, взимам сабата! Свършен си! Взимам камената. Помощ! Виж го колко е бърз! Мале, виж го колко е нал, той е Ендермен, цяла нощ ще му убива. Няма го гледам в очите, не го гледам в очите. Гледай го колко е мазен сега. Взех брадвата, лутне се сега. Гледай, дай да се взема айтемите преди да се деспълнат, че... Знаеш колко бързо се деспълнат. Сега пак зомбито в гръб. Айде, един тон неща ще да гърба ми. Знае ли какво? Пусти ми. Сега ще го научава с този Ендермен. Скоро ще се закачва. Ела. На батко! Яш салата! Как ме ядоса Ендермена? Два пъти три пъти ма убива. Не, реално. Но съм ядоса. След тези паяци тук ще ги пребия. Гледай ги, ще пипаш работите ли? Я умри. И ти, айде, мале. Скелет. Ей, келет. Вие го сега няма да даде водата. Ясно, лъка, ама не си го изпълня, защото е прекалено остър за тебе. Искаш да играем на жмичка? На жмичка, умри! Някоя броня? Аре бе, виж колко са лоши. Ще кажа на майка ми. Шега се. Това е игра. Не трябва да съдя лошите хора, да. Изчакайте малко. Така лека авария, тук стоя крипър. Ничак прибег. Така, нека да споделим инвенторито, че сега съм в тежко положение. Намерих айрон. От крипър, да. Да. Мале, писна ми, мале, колко ви мразя. Сега ще да гъвне,
Маля, сега ще умра. Бързо да пека храна, бе. Бързо. Атакуват ме! Става ден. Усмириха са. Този скреп няма да го поглеждам. Гледам те. Няко. Маля, много съм гладен, ще умра. Гледай го, скелета ще му убие сега. Гледай го. Не! Какво става? Бягай. Виж го. Гледай го колко е мазен. Не, и аз вая точилката, гледай. Тум! Аре, много съм зле. Просто аз съм валхалец. Гледай го, умира. Гледай. Гледай го! Това слънце няма ли ги спали, бе? Те да са безсмъртни. Айрон. Маля, смятам като... Маля, във водата са. Маля, как ще те набия? Ей, лош. Ти си злодей. Злодеите не са приятели. Умри, бе. Защо животът ми трябва да е толкова лош? Спри, бе! Виж какво направя? Сложих сега. Не. Вижте ги, цял епизод умирам. Не пуска се написва. Писна ми цял епизод умирам. За 5 път умирам. За 5. Мале. Не. Искам малко да се спушина, не. Вижте ги, цял епизод ме убиват. Това не е живот. Казвам ви, това не е живот. Сега се му убиват, ама после аз като почна ги бивам на един удар, ще молят за милост, както аз моля сега. Но не ме слушат, както и аз няма да ги слушам. Ще опитва да направят нещо, аз ще ги убивам. Това е най-често, защото те искат мен да убият, аз искам тя да ги прекърша. Аз съм човек и не заслужавам това. Както и вие не заслужавате цял епизод да се опитвате да снимате, а те да ви убиват. Научихме пулка. Бъдете мъже. Ако сте жени, не бъдете жени. Шега са. Трябва да бъдете жена. Не го казвам това за мъжете. Трябва да бъдете човек. Това не е важната пулка от всички пулки на света. Олеле, очаквайте в другите епизоди събирането на ресурси за къщата. Пиги, ела тук. Очаквайте събирането на ресурсите за моята къща. Искам да ви помня нещо. Сещате ли се Майнкрафт сезон 2 или 1? Едно беше едно. Правих една къща, която беше адски красива и имахте много лайкове към тази къща и ми харесваше много. Затова ще построим една още по-готина къща, която аз ще построя и пак ще разделя на части, но да. Надявам се епизода да ви харесва. Така, дайте лайк на клипа, абонирайте за мен и не умирайте.